Здравейте, скъпи българи! Здравейте, скъпи управляващи! Този клип го правя за тези, които отговарят за Централна гара. Не знам точно кои са органите, които отговарят за сигурността на Централна гара. Вчера похвалихме влаковете. Беше наистина чисто, беше наистина много поддържано. Но едно друго нещо ми направи много силно впечатление и меко казано съм потресена от това, което видях. Аз съм гражданин на Република България и държа моите деца да растат в една безопасна страна. Пристигайки на Централна гара в София, лицето на България, място, където пристигат чужденци, мястото, което пристигат абсолютно всички от цяла България. Едно място, което прилича на свърталище на алкохолици, наркомани и бездомници. Сутринта, като пристигнах, мога да ви кажа, че на всеки ъгъл имаше бездомник с бутилка бира, навсякъде се разхождат безразборно видимо нетрезви хора, налягали по земята. Това не може да е България. Това не може да е една България, в която ние, нашите деца, да живеем нормално. Хора, това е Централна гара. Тук имаше органи на реда. Покрай мен мина един пиян човек. Те бяха горе на втория етаж, брал на момчетата. Заради нас слязоха долу и им зададох въпроса: хора, това нормално ли е на такова място, където пристигат хора, деца, да изглежда по този начин, като някаква наркокомуна, която е пълна с зависими от алкохол и какво ли не. Момчетата дойдоха при мен и казаха: специално заради вас слязохме долу, защото видяхме какво се случи, навсякъде се бутат пияни, идват, заговарят те, закачат се и не се случва това нещо само с мен. Казвам, тук е пълно с деца, с стари хора и какво ли не. Попитах момчетата това дали е нормално. Те ми отговориха, че те нямат правомощия да гонят тези хора от тук. Управата, която се е ангажирала с Централна гара, те трябва да сложат някаква забрана, но няма нищо на лице. По принцип трябва да се сложи охрана отвън, която да не допуска нетрезви хора вътре и да е някакво безопасно място. През нощта пристигат хора, сутринта рано пристигат хора, през целия ден има хора и гледката е, меко казано, покъртителна. Благодаря на органите на реда, наистина момчетата слязаха. Имаше няколко момчета, които следят за реда, но те нямат правомощието да изкарват бездомните, нямат правомощието да изкарват алкохолиците, просто гледат и следят да не се случи някакъв проблем. Но до там ли трябва да се стигне, да се случи нещо и тогава управата да се вземе някаква забележка и да промени нещата. Хора, това е България. Това е Централна гара. Мястото, откъдето минава цяла България. Може ли да изглеждаме по този начин? Много си обичам страната. Завърнах се, за да живея тук, за да живея спокойно, за да живея достойно и да бъда в родината си. Моля компетентните органи този клип да стигне до тях, да вземат някакви мерки по автогари, по гари и на места, където има деца, където има възрастни хора, пътници, да не се допускат хора в нетрезво състояние. Умолявам ви, наистина не знам към кой трябва да се обърна, кой отговаря за реда по тези места, но наистина е покъртително.